Здравейте! Казвам се Станимира Митева, а това е сестра ми Мирослава Митева. Здравейте! Ние сме маникюристи и обучители по базови и надграждащи курсове в сферата на маникюра. Днес сме тук заедно, за да ви представим нещо, което създадохме за вас, любители на маникюра, напреднали и начинаещи маникюристи, и за вас, обучители. Това е нашата книга "Маникюрът от хоби до професия. 100 начина за прохождане в света на маникюра". В нея сме вплели теория, техники на работа и съвети от професионалисти, които ще ви гарантират 100% успех в професията маникюрист. За повече информация може да разгледате нашите страници в социалните мрежи или нашият онлайн магазин slavabeautybg.com. Благодарим ви!